Законно ли е да правиш кавъри на песни и да ги качваш в социалните мрежи? Музиката, текстът, аранжиментът, всичко това е интелектуална собственост, защитена от закона. Просто казано, някой друг е вложил труд и талант, за да я създаде. В повечето случаи платформите като TikTok, YouTube и Instagram имат сключени договори с музикални компании, които позволяват използването на музика за лични, некомерциални цели, включително и кавъри. Това е така нареченият лиценз. Важно е да знаеш, ако използваш кавъра си за комерциални цели, например, печелиш пари от него, промотираш продукт или услуга, тогава почти сигурно ще ти е нужен отделен лиценз. Ако правиш съществени промени по оригиналната песен, променяш мелодията, текста по начин, който е различен от кавър, това може да се третира като ново произведение, но пак е обвързано с оригиналното авторско право. Ако дадена платформа получи сигнал за нарушение на авторски права, твоето видео може да бъде свалено, а акаунтът ти санкциониран. Така че, докато платформите обикновено покриват кавъри за лично ползване, винаги е добре да си информиран и да проверяваш условията за ползване. Имаш още въпроси относно авторските права в социалните мрежи? Пиши ни в коментарите и ние ще ти отговорим.